Аз съм Пикачу 5000 и днеска ще играем отново на това. Що на креатив? На това. Онзи свят, където оцелявах. И сега трябва да заредим. Да, този свят. Аз направих малко промени от последния път, когато играхме. Тук си направих една градинка. Тук си направих къщата на градинка. И да, това е само като някаква паник става. Не е нещо така много стилно или друго. И да, ние трябва да съберем храна. Предполагам, че всички очакват играта на онлайн още. Затова може скоро да я почвам. Аз мога всъщност да се направя просто брадва. Чакайте. Бра. Това бе... Не бе. Клечки също няма. Не бе. Ще го взема. Ще го взема 14 дърва. Да си направя пръчка. Добре, не знам защо точно за 4. Но да видим. Ето. Това. Смятам да насъберем сега първо камъни преди дървото. Да. И малко пространство. И почваме копането. Само да знаете, ще играем и в сървъри. Може с някой много известен ютубър да включим. И знаете, че играя на телефон, просто не мога да се сваля на компютъра. Добре. Значи може. И да. И бум. И да. Ще си го прибера камъка. Пръста. Дървата. Клечките. Ще си го обработя едното дърво. И да. Не, просто аз съм с много тъмен биом. Ще се направя нещо подобно на знака, така малко по-широка. Аз
не съм много на лукс в Майнкрафт, просто така ми се прави добре. Добре, че няма скелети, защото ако от тук нещо ме стрелне. Ама това чекирката ми е брадвата ми е наполовина изхъбена. И така, вече почти насъбрахме това стак. Обаче още нямаме много храна. И ще е хубаво да си половуваме леко. Обаче трябва да оставим някакви следи. Торч. Бион. Не знаеш, тук има бион. Добре, тогава бион ще оставя в биона торчове. What? Бък? Ги всичките торчета. Ама ще си ги насъбера наполовина. 51, колкото ми е изгледа. И да. Това е като злато. Браво, Ендерман. Ела ми. Сега ще е по-добре да се връщам. Ще нямаше да пропусна. И ми дам. Да събера малко гъби. Малко скъпвам. Добре. Какво хора? Ще запазя гъбен суп. Аз обичам гъбите. Ама в Майнкрафт си е нужно. Дано да не срещам много екшен. Пък кой знае? Така. Свиня. Аз не игра, но трудно за намиране на храна. Аз не игра на такова. О, мерси, че се закръча. Нещо да изпускам. Аз трябва така да изпусна. Така. Добре съм такъв биом, че тук има много гъби. И мога много супа да се правя. Да. Ама, какво ми трябваше за супа? Аз не искам така. Трябва ми такова и морков. Ай.
Нещо дали е поръснало? Май едно е поръснало. О, ама това не се стъмва, бе. Да убиеме тая овца и да слягаме. Арбе! Трябва от 1 минута да умираш. Не са ли те учили, че като си овца трябва да умираш от 1 минута? Добре. На другия ден тогава ще го опитам. Сега друго ще дрема. Казах, че ще дрема. Ще дрема, бе, ще дрема. Ще дрема, бе. Я. Лягам. Yes! Успях да си легна. Така. Кажи. Мисля, че се махна. Така. Дали тук има някакви чудовища още? Абе... Я по-добре да ще чакам малко. Какво? Кое е това? Не, много броня, бе. Добре. Това е спон. Аз мога да си вам прави така да се облива. Добре, тогава ще си направя една купичка. Казах купичка. Как се правеше купа, бе, хора? Не бе, тя на крафтинг тейбъл. Купа. Не, наистина, как се прави купа? Това за какво? Това се фона. Айде. Как няма купа? Не бе, не фенер купа. Чакай. Бай. Не. Добре. Да направим това хмата. Сега. Как мога да си направя купа? И какво се прави? Няма се боря само за една за купа. Чакай, бе, аз исках да направя нещо. И да... И... губа една кръв. Ай! На Survival така ми е малко тъпо. То не, че няма много... То няма много екшън. Ама сега гледам да съм предпазлив. Хей! Не се смейте, аз съм си предпазлив. Даже, чакай. Ще е по-добре да си ги сложа. Не бе, си ги сложа и те. Да... Не те. Тикаш. Те са най-ценни. Докато това спрем, ще направя нещо тук. Нещо такова подобно на ограда. Обаче с вратичка. Спрях те, бе. Не малките вратички на ограда. Ама няма да ходя на креатив. Стига с това креатив. Да взимам неща. Аз не съм читър. Да. Какво? Аз мисля, че това е голяма малко. Добре. Явно ще се откажем от малките вратички. Да. Добре. Дай да вземем това. Аз искам храна. Да. Човек. И да.
Не беше тук спирам. Така. Това ще си го сложа ето тук. Гребичките също ще си ги сложа тук. Тук. Това. Всъщност, това ще си го взема. Нека да го пека също. Имам ли да месо? Нека тези дърва си останат. Хайде, идва тук. Да. What? Какво? Неприемливо! Овца в градината. Ще те ступам така, както Ендър Драгъна няма да ступам. Дано не ме гледат много малки деца. Как си де? Тук нещо смятам да обработя. Ще направя крафтинг тейбъл отново. Добре, че нападнах от много високо. Иначе... Да. Сега какво исках да направя? Да. Крафтинг тейбълче. За спешни работи там горе. Пак ли ще се стане? Верно ли бе? Хора, това ще бъде всичко от мен. Аз бях Пикачу 5000 Венеринов. Абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили. И да... напишете дали ви е харесал клипа в коментарите и до скоро!